Вижте фара, спасението за моряците. Вижте какво правят вълните. Вижте как се въртят около него. Не е ли интересно? Разбиват се и завиват. Кажете сега, няма ли магнит там и после пътя? Вижте. Магнитното поле, гравитацията и ние сме всичко част от всичко това. Който носи лошото в него, излъчва лошото, такова привлича. Трябва да се научиме, ние сме модерни, съвременни хора. Модерни. Трябва да знаеме познанието и трябва да има приемственост, защото нашите предци вече са отворили центровете на информация, гените, информационните депа. И ние продължаваме, ние пък отваряме нови, на по-високо ниво, защото живеем в по-ново време. Тъпо е да седиме се на едно и също място, нали? Трябва да се движиме, часовника не трябва да бъде, биоритъма не трябва да бъде в крак с космическия часовник, разберете. В България нищо не е пипано, но сега му е дошло времето. Какво да се прави? Може пък да е за наше добро, може да е за благото на човека, за благото на Бога. Ще видиме. Нищо не е случайно. Бог никога не греши. Той знае нашето тесто. Колко време ни трябва да втасаме. И колкото трябва. Ето вижте, долу има кръщене, четат молитва. Там, може би е сватба, венчило. Тук е много хубаво това царево. Много хубаво направено. Страхотно това място. Цяла една територия с градини. Това се казва Успение Богородично. Тук църквата е била опожарена, ограбена и възстановена. За прослава на Господа и за благото на човек. Сега на нас не е удобно. Влизаме, молиме се, получаваме отговор. Когато сме чисти, лесно ще обличаш новата дреха, ако сме мръсни. Трябва да се погрижиме, да я изхвърлиме, И така. Хубаво е да се познава Божието Слово, да ни е леко и на нас, и на близките ни. Защото като има един в тежест, всички я носим. Един болен да има, един грешен да има, цялата кръв я носи. И така и с нацията, нали? Народ. Народ. Колко е България? Колко е България? Нали знаете? Трябва да сме благодарни на Господа, на нашите предци, на Дева Мария, на светиите, на архангелите, които ни пазят. Всеки ден трябва да благодарим. Както си казваш, добър да ми е деня и на всички поздравяваш, така и на тях. Да ние сме най-вече зависими от тях. За да ни е хубаво. Да ни е хубаво.